Это третий эпизод League of Legends, дамы и господа. Сам Крайта 6, мы без релиз титовский. Ха-ха. Что-то я снесу. Два эквисов скин. И... играем мальчик с него. И... пока мы все разбрахали джунгл, то они сюда джунгл, мы там везде... смайт, и то есть здесь смайт, значит, то еще джунгл, фидет сикшим и спорт. И надеемся, то я... лечник, с крачка колко на Томчу. Не знаете, кой е Томчу, но както да е. Да стане нещо от него. Скина ми прилича малко на Маралда, държа само, че златен. Хитни го още няколко пъти. Яку! Тъпото китайче. Кой ми се пърт? Моргана. Моргана. О, без мастери. Ето мой да ги няма завършени, не да е без цели. Моли ви го. Е, фак, ой, ти сте ми. А, оф, е, руни няма, бе. Оста, ето е нещо в автомата, а да чети маски. А, така почнах с бубъв, е. Защото си кишава, че помогна. Абе, обърках се и аз. Не, не сме в плахма. Са! Са! Виж това къде е, тръгна да бяга. Мале е тази Моргана, брат. Не седи пред нея, не се мърдим и тя пропусна с мит. Случва се. Оле, тази скин има. Ти тази фул АП. Рамо се е почнал сред. Тъпата костинурка. Това е четвърти левел. Да, има и скин. Стема с това мана. Папе! Де, аз такво не съм си взел. Какво си? Мала пупа папа. На три кръг. Абе, тоя взет много слаб, бе. Е, като за фърст тайм взет, какво искаш? Виж го, бе! Вместо да ми помага, стои там и си бий тъпите миньонки. Мой! Мой! Тъпи миньонки, него е... Ай, виж го джакса, какво прави, бе? Те са при мейджове. Е, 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 вижте, я фанаха костинурката. Ари, бе, виж го то къде се рекова, виж го. Брат, как го убиха? Как те убиха също? И то ма там от нея и он няма на помпи. Кой? Познай кой. О? Да, аз съм убих него, аз съм убих в тъпата костинурка. Там те и аз такова се трепа сред бъв сам. Моля, флашва, ти то бак, моля, умници.
Боу, не мога ми си плашна заради едно кю на Вейна. Виж ли колко е. Ай, виж го толкова колко е зле, бе, Джакса. Те са примедили да му... Аз някак да загантна преди 6. Виж го те пива, за какво пише на чат. Аз ще го мапна. Ако нещо пише, кажи, че съм го мапна. Аз не гледам какво ще пише, докато на време няма да гледам. 5 лева съм вече. Оле, аз ще дойда за Вена, само да си взема краба. То пак умря. Идвам. А, виж го Рамос къде? О, не мога да еда. Бегай. О, то как пак има кю, е? Е, сега ще се пробвам да взема Вейна. Бягай, бягай, бягай. Не мога помагам. Как няма да оцеля тъпата Вейна? Браво, е. Ще я вземиш ли? Да. Тъпия костинурчо. Е, аз имах една сума на всякакия супер. Да го лутвам? Не, аз нямам лут, няма с какво да го лутна. Ще му взема ред бъфа. Той е да дойде, така че. Любанка обаче я няма. Мой да ви дойде от тука. Ах, ето е къде е. Ей, как па точно същи момент? Оре, имаш ли от? Не. Бягай. Бягай, бе! Не мога да е. Тя там много гаден герой че. Че е да на рамката на хората? Как взех толкова бързо дракона е? А, е, как го взех толкова бързо е? Не, не рамо с брат, не знам какво. Програмо с това е най-гадният джунгъл за мен. О, бъде пък е най-изи тъпърник. Да. Къде е Фидосик? Са, дремо, че така сме. Къде е раз? Най-да дой сега. Swiftly now. А е този, как така са Tower Dive, бе? Айде. А е то Джакс, гледа къде вече пушва, е то. Не съм тъп, брат. Е, го сега си дими там и ще му бия, ще му иба майката, ще му иба. Тъп е Фидосикс. Педерас смотам.
Аз как съм 20 милиона е, по статка е. Мо, 2-2. Тази търпя пилетик, си бей на за кил. Не, те миньоните, миньоните го взеха кила. На майка и путката. На, Костинурчо. Бега. Е, какво е това кю е? Олей. Аре бе, Джек Шо. Оле, там Моргана, какво прави тук е? Ще го вземеш? Браво. Оле! Какво е това, бе? Ей, това. Не. То, мисли ли... Пусни едно едно тука, бързо, бързо. Аре бе, брат! Ах, ти що си там, бе? Идвам. Браво, бе! Идвам. Кой някой ти е Морганата, бягай. Его, йоо. Стой, мирен, куку. Его, бягай, бягай. Каза да спи, че мирно е тази неща. Не, не. Добре, не са ли колко? Не! Ще му паш подат. Какво? Какво? Ти си ти пътнеш? Да, да, да. Девети колко? Отрицам вторна. Е, добре, да бе. Добре, добре. Добре. Е, да, да. А! Ей, да, да бях отново. Дали вънк. То мой да му е менгеро. Аз съм по-висок лево от... Без... Аз съм по-висок лево от тебе и от... Свидостикс. Трябва да вземем дракон. Ела да го вземем. Защо ме скочи
пушка точно на мен три в едно, като съм с 200 HP. С 1000, да е. 1000 HP съм. Просто няма какво да ми скача 3 в едно. Тя да си. Колкото съм аз. Ми гледат да вземат по-лесно и по-бързо. Опаци. Да ми умор. 18-та на... Аре, а те няма ли да вземат вече те 5 дракон? Скил ли играй той? Ага. И да. А какви са те лардове на всяка дива? Ето, нашия саппорт никакви лардове не поставя. Той той дори няма саппортски айтем. Ей, тук е тази. Дега. Прави това, бе. Какво ги направи това, бе? Това май лутна, да, той лутна. Ева ти за дракон. Как поставихте точно тук варда, бе? Но с теб кето ти би много демидж на такива дракони. Добре, а сега за какво го взимаш? Е, на теб започвам. Е, на мен, аз, това ми е джунглата, отде другите фарма. Това да съм се голд. Има си ботлейн. Там много бързо... То, Джак си много слаб, бе, брат. Какво ще има 5 кила? Какво беше това фаш, бе? Това ще да устиг. Де го знам, тяко, тяко. Ай, те фачват на посоки, бе. О, тук ли е това взето? Да, какво? Имам чувство, че не е first time, това не. Какво? First time, ама... Се пак това е за какво толкова трудно има да играеш. Той да не играе за първи път, ли го е? Той е 30 левото. А буту смяташ ли да си вземиш? Да, бе, след Infinity Age. Да ти имаш 20 лайта, ма... Тогава стане 25 минута, е. Шанса. Ето къде е костинурката. Ето го и Олафа. Бегай. А то тук няма кула, бе. Е, ти позикши се. Бегай. Ай, Талибан, попрете. Оле, те как, како ги отсърям? Бала, какво
татко, аз съм спорт. Съм си Infinity Adger. Так да ми тук няма ли? Не. А, то случи. Колко са да бъдам при тя, колко е това, бе? Тя... 6-5. Да. Да, ма би голям демидж. Плащата ги га там, господа. Там и не знам, дали има един господа, да имам. Вейна. Идват, да. Ето, пусна едно. Ето, тук. Тя, ако е само Вейна, ще си я взема. Е! Това се на блъска да ми това? Тя кулата ми не би повече от нея. На блъска тя. Ари, обаче. Ага. Този мачо мама хори. Хе-хе! Добър, тя ще взема нещо. Джак се ги ланшал от човек. Добре ще се пада с някакъв смотен овец. Костинорката идва за мене. Ще аз нямам и лардове за бягане и ут нямам. Спри се, бе! Ха, миньонити. Ей, вей, нали пак идва, бе. Идвам. Ей сега, имам ут. Аз нямам. Варни е тука. Беги, беги. Не е там. Махам се. И вие са бри! Не, сега се дава дракона, ще се спавам. Ето тук глим. Айде, тук има дракона. Чао, че да кънт за обиколя. Стани от... Охо. Та е леванка пробвали хоста. Аз пак имам 3000 голд. Нитим да си бя Вейна. Рамос идва за тебе. Бегай се. Займи трипла. Еми скито. Еми можех и да си го взема. Но те се реднаха. Да да пълва. Ай, сега виж как е възмутал ми следенс. С 6 АДЦ. Нормална игра. Так, я хорошо, я бежала, да, я спрашиваю, говорю, если я бы не буду, а хорошо.